Здравейте! Днес ще играем на Майнкрафт с животи, на Survival. Ще ви уча как да се сражавате с лошите. Сега е ден, странно ден. Това се нарича селянин. А това се нарича да се чантвате неща, такива работи. Това е чест. Аз съм ви разказвала в първата част без животи. Опитвах се да извадя коня си, затова ще го убия и ще намеря нов кон. Айде да направим този кон. О, конче. Много пъти ми казват. Аз го храня. Няма да го дохраня, защото нямам толкова много, нямам седло. По-лесно ви е да бръкнете в настройки, да станете без животи и да си вземете седло и после пак. Нещо мъчох преди. Леглото ми е отгоре така. Ето. Може да имам седло. Нямам седло. Трябва да убия коня си. Щом се налага, той има количко седло. Нещо такива. Щом се налага... Разбрах, че... трябва да щупя това. И да си го сложиш това. На мен да се... Юпи, седло. Да нахраним и да го убием. Да, нахраним. Там да читам. Така, това ще ти беше. Ядене. Ето ядене. Уау! Само едно седло. Ще удавя, боже. За малко да се удавя. Да си вържа коня. Това ще не спасим конче. Не можех да излета. Колко са бавни коновете. Ау! Пак се ударих. Мина ми. Айде, конче, да те вързваме къде трябваше. Може да го преминеш бързо.